човек. Ние сме свали ги. 10 без 15. Почва шапката. Добре, бе, не ме дразни, бе. Майка ти, красива. Аз това къде към общия ли да гледам? Живот, Това е общия ли гледай, не? Аз съм натам, така ли? Абе, нас гледаш, бе, човек, Да, там гледай. си. Тук си Това говорим, няма бе, камера, ти си си гледам. велик, бе. Аз си махам, че майка ми ме гледа. Мамо, обичам те. Ей, виж какъв е готин, не към тебе, Не е за коняк. просто като Или по-назад да го гледам малко. Ние сме. Иначе е красиво. Мога да е всичко, ама е пати пиче. Мъкни, че сме ние, бе. Обичам. Виж го, Рожери Осени. Бойко иска да го включи, бе, не може. Дала съм му номера. Вече не трепери! Станимир, ти още не си тръгнал ли, бе? Абе, ти си страшен тъпанар, бе. Ма какво идваш? Идвал той. Боже мили! Кога не е така, бе? Да. Ще говори сама ги се. Не е лесно. Не. Ти си трагичен, разбираш. Трагичен си. Бойко, идваш ли? Ама той още не е дошъл, да. И аз студиото са... Да. Просто нямам думи. И си служи микрофона под ризата. Кога съм ти? Всеки път! Ма ти луда ли си, Всеки кога път. съм дошъл, бе? Я се стегни. Ама да ми идваш 2 минути преди началото, ме дразниш. Много е 2, аз мислех по последната секунда да седне на Значи, кадър. или идваш като хората половин час преди предаването, или идваш да коментираш направо. Добре, Това е. супер, направо и да го коментирам. Добре. Така, 20 е Арангуис. Знаеш го много добре. Той е, знаеш откъде е национално? Къде е? Знаеш Аз ще ли? играше в Валенсия. Ама знаеш ли къде е национал, човек? В неговата държава. Коя е неговата държава? Бате, имаме 2 минути, ти ме да спиташ. Ах, ти идиота си. Андрес Далесандрос, номер 10. Знаеш ли откъде е това? Най-известният футболист. Бразилия Но... Какво? или Аржентина? Какво ще кажеш? Така. Аре бе, давай кази нови футболистите. Андрес Напред е Фред, аз пиша Фред за Така, мен. 12 Алекс На всека пиша Фред, за да и вкара гол. 11 Хъл Хоган и Фред Флинстон. Рафаел Мора. Ти имат много силен състав обаче. Искам ти кажа. Добро утро. Аз така. Фред. Абел Кара. Прага, треньор. А къде е моят сценарий? Жал за тебе. Абе, мене ми е жал за тебе. Моля ли да не ни принтираш съставите? Той Къде? човек как ще коментира матча? Иди ми принтирай съставите. Съставите не са ги изпратили, трябва да ги Абе, 10 сега ще минути ги преди покажа. матч. От 4 дена ги има. От 4 И ти дена. ще са същите. Ами деве, добре бе, мамо, дева, принтирай ги Не мога същите. да те издържа. Абе, то Гонзо това обаче не е нищо не футбол, крещи, това е разбираш? То Гонзо така ли ви крещи, бе? Пешо рулетката! Сега ще виж какво ще се случи. Значи ти, ако не си тръгнеш в ефир от срам, значи това Добре, ще че ти... ми е безжичен микрофон. Интернационал. Ето, Фред. Значи не То топ знамена, той е Фред. Хъл Хоган и Фред Флинстон. Всеки, който вкара е Фред, да но вкара до края на сезона, то аутсайдер. Добре, ти много харесваш в началото. Всички го бил. харесват в началото. Но Ама откакто след ти- това започна да го Откакто харесвам. ти се влюби в него, спряхме. Да. Забелязваш? И откакто ти се влюби, кариерата му тръгна нагоре. Това е много Няма страшно. такава кариера. Аз след тук ще застана. А ти няма да следиш тази камера. Близък. Така те аз не. Ти си крещял, че сега ще кашляш през цялото време. Още има да си изкашлям преди ефир, че съм ял лук. Взми салфетка. Ще съм с Пешо рулетката, така искам да го представиш.
Окей! Не, моля те. Млъкни, бе! Окей. Ние сме. Ние сме. Има нова шапка, Бойко, виж. Ние сме, бе! Да, бе, виждам. Ама аз те стресирам сега. Да Аз видиш ще колко да- ми е на мене гадно, Мърло. като почва. Мърлю. 10 номер. Марло. Морило е. Стига, стига, че... Е, марло. Точно. Уважаеми зрители, добър вечер. Започва студио Бразилейро. Аз съм Виктория Младенова и ще бъдем заедно до 2:30 след полунощ с моите колеги Станимир Бакалов и завърналият се от родното Черноморие Бойко Котев, които тази вечер ще коментират двубоя между отборите на Гояс и Интернационал. Да разгледам нещо. Тия път сертификата ми е изтекал на якото. На якото ти Тия малумни ли Ама са? А сега ще може ли да се настроиш малко по-спокойно? И какво по-спокойно? Ти ми дигни нервите 2 минути преди ефир. Ма После чакай ми малко, бе. по-спокойно. Аз не съм виновен. Hogan